Здравейте! В разгара на есента ще си говорим за земеделски бизнес. Лесно ли е да започнеш такъв бизнес в България? Какви са трудностите? Какви са предизвикателствата? Помага ли държавата на хората, които искат да си изкарат хляба с почтен труд на полето? Всичко това ще разискваме в първата част на предаването. Във втората част на предаването ще се опитаме да дадем практически съвети на онези, които искат да си намерят работа в чужбина чрез фирми. Това обаче ще се случи малко по-късно. Вие също можете да давате вашите мнения и въпроси, разбира се, на страницата ни във Фейсбук и на редакционния телефон, който ще видите изписан на екраните. Аз бързам да ви представя първия си гост, Боян Богомилов. Млад и според мен доста успешен човек, който е избрал да се занимава с земеделски бизнес. Трябва да си призная, че бях изключително впечатлена от ентусиазма, с който той говори за своята работа. Обичате си работата. Здравейте и добре дошли. Добре заварили, ами да. Кога решихте да се... Нека да кажем всъщност какво се занимавате първо. Значи бизнеса, който развиваме е в две насоки – животновъдство и растениевъдство. Животновъдството имаме много малка птицеферма, където отглеждаме шарени пиленца, така наречените щастливи кокошки и пуйки за Коледа, особено за коледните празниците, само тогава се търсят. Растениевъдството създадох си 2011 година овощен разсадник, след като завърших висшето си образование така в град Русе. 2011 започвате с овошките, но знам, че много преди това вече сте се занимавал с подобна дейност. Кога започнахте да си мислите изобщо, че можете да се развивате в земеделския бизнес? Значи 1993 година, след като завърших средното образование, то вече трябваше да се работи и с баща ми започнахме да създавахме малката птицеферма. Аз му помагах естествено в началото. Нищо не разбирах, само помагах физическия труд. Но понеже бизнес е сезонен, пиленца се продават само март, април и май, след това вижда се, че само с това не става и започнахме да купуваме и да продаваме овошки. Това беше по прехода, когато всичко беше държавно, от държавните разсадници. И така с течение на времето, вече 21 години продаваме. Но вече не ги купувате от разсадници, а си ги гледате сам? Вече съм производител, да, с което се гордея. Търсят ли хората овошки? Има ли достатъчно пазар за такава дейност? Има. Аз продавам овошките на кооперативния пазар в град Русе, като моите клиенти са така наречените любители овощари. Тоест хората, които си купуват по едно, по две, по пет за градинката, за тяхната градинка, да имат. Като мен ме интересуват само тези клиенти, защото тези клиенти, с тях съм си навързал така нещата, че целият цикъл го завъртам и след това помагам за оформянето на коронките и така, докато големите, които искат да създават големи овощни градини, особено по европейски проекти, те търсят и цена. Понеже моят разсадник е мъничък, като капацитет 10 000 бройки, не ми е изгодно да намалям цената, защото тогава няма да е много печелившо специално за мен. Мислил ли сте да се разраснете, така че да... Значи за сега не искам, защото площа, която имам, отговаря на това, което произвеждам за тия 10 000 бройки. И първото нещо, което е най-важното, че мога да се справям сам със собствени усилия. И второто е, че по този начин отглеждам ли ги, приоритета е качеството за сметка на количеството. Ако увелича стопанството се разрасне, ще стане обратното. Е много важно за моите клиенти, най-вече качеството. Те държат на качество, защото те са изключително капризни. Като казахте качество, очевидно това е нещото, което ви отличава от другите търговци. Вие сте производител, знаете какво предлагате. Как обаче хората разбират, че ви имате отношение към стоката си? Значи на кооперативния пазар сме 4 човека, които продаваме. Аз съм единствения, който произвежда и клиентите ги печелят с това, че след като им продам овошките, първо, когато им обясня, защото знам къде се допускат всичките грешки, тъй като съм минал през целият цикъл, и им помагам да оформят коронките на дръвчетата. По този начин дръвчетата влизат много бързо в плододаване, избягваме всякакви грешки, като пример мога да дойде една баба, видяла, че обяснявам, че съм запознат и каза, момче, да те питам, защо имам ябълка на 5 години. Каза, така хубава висока стана с хубава гъста корона.
обаче нямам още плод. А то точно заради това, че са се случили тия грешки на израстването на скелетните клончета по този ъгъл и вместо да се откъсне на втората година, ябълката със сигурност дава на втората година, ако аз дам насоките, жената на 5-та година още няма плод, не е видяла. Тоест, вие си давате консултации и се грижите за дървенцата и след като ги купят хората? Да, като всичко това е безплатно, като услуга, което го предлагам. Да, добре, личи се наистина, че имате отношение към работата си. Обаче, преди да продължим разговора за това, искам да ви предложа сега да видим нещо любопитно. Един ваш колега, който е избрал да се занимава също с дървета, за мен обаче много екзотични дървета, с него разговаря Радина Костадинова и тя ще ни разкаже историята на този човек. Здравейте! Намирам се в една за мен странна, но изключително интересна плантация, така да го наречем. Истината е, че се чувствам почти като герой в фентази филм. Признавам, на мен ми е напълно неясно какво представляват точно стръковете, които виждате наоколо, толкова високи, елегантни. Знам единствено, че този вид растение носи едно красиво име. Нарича се пауловния, една сравнително рядка все още за България, но екзотична култура. А какво е характерно за нея, ще разберем от Димитър Димитров. Здравейте! Добър ден! Добре дошли! Добре заварили. А правилно ли е, като казах, че се намирам в една плантация всъщност? Точно така. Плантация от пауловния. Какво точно представлява пауловнията на мен? По-скоро ми наподобява на някакъв гигантски храст. Пауловнията, това са бързо растящи дървета, чиято родина е в Средна Азия и тепърва навлизат в България и в Европа. А вие от колко време се занимавате с пауловния? Наистина изглежда, че е екзотична култура за България. С пауловния се занимавам от 2011 година. Тези дървета са на 3 години и половина. Това наистина беше нещо ново, което за първи път влезе в България. И реших да опитам нещо ново, оригинално, което има бъдеще и което е така с добър просперитет. Изумително е, че за 3 години и половина тези дървета са достигнали такава височина, горе-долу колко са високи в момента. Има дървета, които са към 7-8 метра, което е съвсем нормален ръст за тяхното развитие. Казахте, че сте започнали така преди 3 години и половина от 2011, но какво ви накара да отглеждате една непозната за вас култура? В България има много бизнеси, които могат да се правят, но в зависимост от това какво човек търси, аз се насочих именно към пауловнията. Какво търсихте? Значи търсих увереност в бъдещето. Това е една инвестиция, която дава сигурност. Търся сравнително средносрочна възвръщаемост и аз го наричам това пенсионен фонд. Защо? Защото когато се сее, пауловнията се сече след 8-та година. Тя за 8 години вече е готова за рязане. Тоест първите резултати идват след 8-та година, така ли да разбирам? След 8 години, но това се получава с една такава закономерност, че ако човек всяка година сече, примерно съди по 1000 дървета, за 8 години той има 8000 дървета. Но това означава, че след това до края на живота си всяка година има постоянен стабилен доход. Няма нужда да сече, няма нужда да съди. И това е една стабилност в бъдещето. А какво се използва всъщност от дървото, както разбрахме, пауловния? Основно се използва ствола, а короната, след като се отреже, се използва за пелети. А ствола, това се получава един хубав прав 5-6 метров ствол, който няма никакви дефекти. Има много особени хубави качества, които се използват масово в промишлеността, в мебелната индустрия, за лодки, за яхти, за музикални инструменти и има доста така добро, като реализация е много добре прието. Отделно се използват и цвета на пауловнята, той е много медоносен и пчеларите са много щастливи от този факт, че има такива плантации. Ето, вие работите в случая в услуга на пчеларите. Разбира се. А какво е характерно за отглеждането на пауловния? Трудоемко ли е? Въобще какво се изисква, за да бъдем максимално полезни и за хората, които, например, сега като ни гледат, ще решат и те да опитат? Отглеждането на пауловния не е сложно.
Изисква се повече желание и не чак толкова много усилия, защото тя не изисква някакви специални мероприятия, в смисъл пръскане, рязане. Основна работата е първите 2 години, бих казал. След това, както е тази вече на 3 години, на практика работата приключва. И просто човек трябва да изчака да се пораснат. Тоест сега чакате до 8-та година. Да, точно така. Добре, аз пак казвам, впечатлена съм от това, че са много високи, много стройни дървета. Устойчиви ли са обаче на по-силен вятър? Те са доста еластични, но при големи бури имам случаи, когато някои дървета просто не издържат. В смисъл, получава се, че короната е много нависоко и при рязък порив на вятъра има опасност да се причупи. Имам такива случаи, но това са примерно 1% от... Какво става след това? Изсъхва ли дървото додолу? Ако се причупи, ако бъде отсечено, какво се случва? Не изсъхва, напротив, то се продължава там, където е причупено, пуска си нови клони и върви нагоре. Практически няма някакви си загуби основни, такива сериозни. Дървото се остава да живее. Тоест можем, тук ми се струва спокойно да кажем, че митът за птицата Феникс, която се ражда от пепелта, е аналог, има аналог и в растителния свят. Дори да бъде отсечено, да бъде пречупено дървото, то ще израсте отново. Това е интересното при по-оловната, че след като се отсече примерно на 8-та година или е пречупено, то отново пониква и продължава да се расте. Това е добрата новина. Примерно при други дървесни видове, това е лошото, че примерно както е тополата, тя се засажда на 15-та година, тя освен, че се отрязва, трябва и да се изкорени. Докато при по-оловнията това нещо го няма. Добре, и накрая да завършим само с това. Казахте за какво се използва и дървесината, и цветовете за какво се използват. Има ли обаче пазар у нас? Тоест, ще има ли възвръщаемост вашата инвестиция у нас? Аз съм повече от сигурен, че ще има възвръщаемост, защото това е много добър материал за обработка. Всички мебелисти с удоволствие го използват, макар че в България няма готови плантации, смисъл на 8 година. Има внос частичен, който се внася от Турция, от Китай, но аз съм така оптимист, определено. Това е чудесно. Пожелавам ви да постигнете много добри резултати, дори да надминат и вашите очаквания. Още нещо интересно за този растителен вид. Специалистите казват, че за 1 година пауловнията преработват 22 кг въглероден двуокис и отделят 2 кг кислород. Сами можете да си направите сметка за какво количество става дума и не случайно пауловнията е наричана дървото на живота. Много интересен разказ на Радина и на нейния събеседник. Тя се настрои много поетично, постоянно правеше някакви сравнения. Запознат ли сте с пауловнията? Лесно ли се гледа? Да, по принцип съм запознат. Това, което от един общ познат Ивайло Цонев, който с него сме коментирали специално за пауловнията. В началото, доколкото знам, е рисково нейното отглеждане, защото може да се допусне грешка при поливане на растенията, а същевременно има една тънкост на махане на листата. По-нашему, както се казва, колтучене, за да може да израсне право стеблото. След това вече се оставя короната на високо, както беше видяхме и в репортажа. Да се върнем обаче на вашия бизнес. Решихте да го започнете, започнахте го с баща си и след това записахте висше образование земеделско. Да. Знам, че сте отличник на випуска и като бакалавър, и като магистър, но защо ви трябваше? Научихте ли нещо в университета? Нещо, което можеше да ви бъде полезно? Да, в началото, когато започнахме, да продаваме овошки на пазара, интересът дойде от там, че хората почнаха да ми задават въпроси, на които естествено не знаех отговора, но като се върнах в къщи, проверявах се в интернет, в литературата и оттам дойде интереса. А след 2007, когато се разбра, че България ще се присъединява към Европейския съюз, там вече беше ясно, че без образование няма как да има развитие за нагоре. И от единствената алтернатива тогава, която беше земеделския колеж тук в град Русе. Да не ги обиждам, защото те сега са висше училище по агробизнес и развитие на регионите, но в сърцето ми се оставя колежа. Там специално при мен се случи, аз така си го определям, една магия беше за мен. Просто висшето образование ме ошлайфа.
Беше ли ви полезно? Наистина ли ви беше полезно това, което научихте в университета? Има ли смисъл изобщо да се уча? В колежа, да, за поправката. Ами да, там знанията, които придобих като обща култура, бяха много. Специални, по-малко, но контактите, като цяло всичко беше превъзходно. И контактите, които създавах с преподавателите, които след това и до сега поддържам връзка и нали, аз затворих, така си определям, аз затворих кръга, когато има някаква нужда за някакъв по-специален съвет, всички преподаватели ме познават, обръщам се към тях, свързани с растителна защита, с селскостопанските аптеки, за какви препарати става въпрос. И всичко беше прекрасно. Знанията много, но това е до човека. Ако искаш да научиш, то е само до себе си. Аз стигнах до тия заключения. Независимо какво е училището, дали е колеж, дали е университет, всичко е до самия човек. Иска ли да научи, научава. Казахте ми обаче и нещо много интересно в предварителния разговор, че много дебели книги сте прочели за овошките, но изключително много внимавате какво ви казват старите хора и старите майстори. Ами да, значи аз постоянно чета литература. Аз съм стигнал до извода, че един човек, ако иска да е най-добрия в своята област, трябва само да специализира там и постоянно чета литература, която я вземам от Любен Каравелов. Но на мен най-голяма полза ми дава опита, който имам вече 21 години, който продаваме овошки, защото хората, които идват да купуват от мен, по-голямата част, ако не е почти всички, млади няма, само възрастни хора. Като репликата, която постоянно казвате, не съм знае дали ще съм жив, обаче нали, с усмивка да има за внуците и за децата. Но те споделят своя опит, който са го натрупали, а това е най-голямата полза. Фактически на мен всичко ми идва на готово, защото те ме усещат, нали, че изгарям, давам си душата за това нещо. Виждат ме, че ми е на сърцето и много ми помагат. Също така и специалистите, всички, които се занимаваме с тия неща, с овощните разсадници, разсадниците за овощен посадъчен материал и лозов посадъчен материал, които са наблизо Пиргово и Мечка, те са на преклонна възраст хората и виждат ме, че имам желание и ми предават знанията. Само аз съм, между другото, от младите, които напира нагоре. Да ви питам, има ли други хора? Млади не се вижда, май няма желание хората да работят. Защо? Защо според вас е така? Защо няма интерес към земеделската... Значи специално говорим за овощни разсадники. Значи за овощните разсадници, иначе с колегите, които поддържам връзка от колежа, където завършихме, нали, в другата сфера на растениевъдството, там повечето са млади, но специално овощните разсадници, лозовите разсадници. Трудно ли се гледат овошки? Толкова ли е трудно, изморително? Колко е един ваш работен ден? Колко часа е? Значи, то, че е трудно, трудно е. Когато съм в кампания, ставам 6, в 11 свършвам работа и то вече няма сили, хапвам, къпвам се, то заспиваш. А иначе от 7 докато стане тъмно. Даже винаги телефона си го оставям, защото постоянно ми звънят. Казвам когато стане тъмно, тогава ми звъните. За да може да приказваме нещо, някаква консултация, ако трябва да дадем, постоянно ми звъни телефона. Нали? Но трудното идва от това, че липсва много качествена информация, тъй като в литературата, в интернет пространството се разминават на теория и практика малко се разминават нещата. На практика се оказва съвсем различно. Другото, което е трудно специално на мен е позицията на тялото, специално в овощарството, защото е изключително неудобно. Постоянно си наведен, изгърбен, прегърбен, всичко те боли крака, ръце. Казахте обаче, че не искате да разширявате бизнеса си, евентуално да наемете работници. Не, да, фактически в този момент, в тази фаза, в която съм, за мен най-важно е да наблягам на качеството, тъй като аз, като вляза в разсадника, се едно, че там е райски остров за мен. Уж работя и има страшно много работа, някой ако ме гледа отстрани, но за мен там аз релаксирам, почивам си. И за в момента това ми е достатъчно, но естествено за в бъдеще, тъй като все повече и повече клиенти се обаждат и вече почват да ме търсят и за големи насъждения. Даже сега имаме една много голяма заявка за 2000 бройки от кайсиите. Най-вероятно ще се наложи да се увеличи работата. Какви други инвестиции са необходими? Разбрахме, инвестирал сте в образованието си. Прощавайте.
Какво друго ви трябва? Какви други инвестиции са необходими за човек, който, да речем, реши да започне такъв бизнес? Значи специално за овощния разсадник, нали, защото растениевъдство но малко се разминава с другото растениевъдство. Единственото нещо, което е необходимо като техника и което е много трудно да се намира, това е машината, която да ти помогне да извадиш овошките. Защото там трябва да стане за много кратък период и машината трябва да е много мощна и специално това устройство, което изважда овошките. Всичко това е много скъпо. Все още нямам такава, обаче работя по въпроса и най-вероятно с помощта на европейска програма трябва там да го решим този проблем, защото вече наближава времето. Помагат ли държавните институции, казахте европейска програма, не само държавата, институциите, всичко, помагат ли на бизнеса? Отворени ли са към младите хора, които искат да се развиват или повече бюрокрация? Специално в моя случай аз съм много доволен. Отивам, винаги съм барборко и казвам, аз съм еди кой си, какво съм направил, искам да направя еди какво си. Говорим за фонд земеделие. Хората са специално там, съм много доволен, приемате с разбиране, обяснявате абсолютно всичко. Най-важното нещо, което според мен е информацията да е важна и да е точно на време да достигне до човека. Това е там малко им се губят нещата. И според мен справят се добре, но всичко е до самия човек. Значи трябва да се бориш. Сега в колежа завършихме с едно момче, което турчене, Билен се казва. И винаги сме заедно по всякакви институции, защото двамата се допълваме и трупаме опит взаимно. И си помагаме. Тоест инициативата трябва да излезе по-скоро от хората, които си търсят, не да чакат на готово да им дадат. Явно няма как да станат нещата. Значи всичко става с приятел, ти казал или някой познат. Там малко се губят нещата. Там им е слабото място на институциите. Ако там мога да го превъзмогна институциите, внимавайте, поднасяйте информацията така, че да достигне до хората предварително, защото им е важна. Ще продължим сега, обаче отиваме в едно русенско село Балкански, за да посочим още един пример за успешен бизнес. Този път става дума за пчеларството, а разказа е на колегата Теодор Стамболиев. Нека да го видим. Това е един занаят, който увлича. Света там е друг. Като почнеш да гледаш пчелите, да работиш с пчелите, ти на друга планета като че ли. Румен Матев разказва, че първата му среща с този занаят била в детството му. Имаше кошери в селото, тук Дряновец, което е. И аз бегам при кошерите, помня, че имаше зюмбюли и лалета, значи е било пролетта. И баба ми вика, не дей мармайка, ще те лапат учелите на Капански. По професия инженер той започва първо с 2 кошера. Постепенно сам си прави инвентар, преси, центрофуги. Кошерите започнали да се увеличават 9, 10, 30, 50, докато достигнали впечатляващата бройка от 200. Постепенно той и съпругата му Тонка избират живота на село, далеч от шумния и мръсен град. Някой път е по-добре да си сред природата. Дори си мисля, че винаги е по-добре, отколкото сред хорската геролтия. Тук се зареждаш с много енергия сред пчелите. Въздухът е чист и по принцип живеем малко по-природосъобразно. Наистина стигаме до там, че сами си правим хляба и млякото, и сиренето, и кашкавала. Но за мен това е интересно и приятно занимание. Постепенно и техните деца се запалват по пчеларството, като в момента семейството произвежда десетки видове продукти. Гордеят се, че тези, които веднъж са ги опитали, продължават да ги търсят. Според тях, най-важното е посетителят да види как се произвежда меда. Колкото до проблемите, които срещат, те са най-разнообразни. От недомислени програми за финансиране, кражби, нелоялна конкуренция до некачествени медикаменти. Този сезон по принцип почна трудно, понеже зимата и предната година се паразитиха пчелните семейства с кърлеж. И лекарствата, които ползвахме, изглежда не се оказаха много ефективни. И имаше смъртност, по-голяма смъртност при пчелите. След това и пролетта долу-горе тръгна, възстановяват се, обаче климатичните условия по-студено, по-влажно, чести превалявания и т.н. Другият проблем е подбиването на пазара. От години евтин китайски мед срива цените на българските производители. Трябва да има стандарт. Няма ли стандарт? Не. Както и пчелния мед. Значи, пчелния мед има стандарт. Има лаборатории, в които трябва да се изследва какъв е пчелния мед.
България трябва по принцип да се стимулират, т.е. финансите, пари трябва да се насочат към хората, които произвеждат реална и стандартна продукция. Говоря за пчели, говоря за овце, говоря за крави, говоря за ябълки, говоря за череши, говоря за печки, за всяко едно производство. Според Тонка Матева, самите програми за насърчаване на младите не са обмислени както трябва. Особено по програмата Млад фермер ги карат изведнъж да тръгнат с много кошери. Те, когато нямат опитен човек край себе си, трудно биха успели. Значи на младите винаги трябва да се помага, поне докато поемат нещата. За да можеш да се издържаш като пчелар, са нужни поне 100 кошера. Много неуки и мърляви хора са пчелари. Дет му викаме пчелари. Пчелара е този, който действително работи с пчели, има достатъчен брой пчели. Аз казвам, който се занимава с пчели, оттам се прехранват, за мен това е пчелар. Въпреки трудностите, семейство Матеви не са от хората, които постоянно се оплакват. Годините неспирен труд, пълното отдаване на този занаят и наука ги е направила непоправими оптимисти, уверени в това, което искат да постигнат. На младите трябва да се помага, каза жената във видеото. На те помогна ли ти някой в началото, още като стартираше? Не, никой. Значи в разсадника всичко си правя сам. Аз искам всяко едно нещо да мина през цикъла, за да мога да го видя, нали, точно как се случват нещата. То няма как да не мина през метода проба-грешка. Всичко съм се направил. Само опитах с програмата Млад фермер. Не стана и след като видях... Защо? Какво не се получи там? Не ти харесаха условията или... Значи, че там пак липсата на информация, тъй като отговарях на абсолютно всички условия, освен на едно. А то е след като се регистрираш за земеделски производител, до датата на кандидатстване не трябва да се изминали повече от 14 месеца. И за мой късмет, то при мен така става 14 месеца и 8 дена. Сам се бориш за успеха на бизнеса си, което отличава от другите. Знам, например, че си инвестирал в сайт. Защо ти е този сайт? Значи, помага ли ти всъщност той? Първото нещо, което според мен ме отличава, защото ни се познаваме с колегите много добре, е, че нали, те гледат количество за сметка на качество, докато при мен е обратното. Аз всяко едно растение вървя се в разсадника, наблюдавам го и си го гледам с любов. И за всяко едно растение се боря. Виждам го, че не е добре. Едно единствено, обаче правя нещата така, че да го спася. Другото, което е за сайта, конкуренцията, още, защото те са по-възрастни хора, не са свикнали с тези неща и няма нито един сайт, а много клиенти идват при мен на пазара и искаме да намерим нали, овошки, влизаме в интернет, за Русе няма никъде нали, информация и оттам ми дойде идеята, почнах да проверявам нещата. Оказах се, когато задълбах надълбоко, видях, че сайтовете, които нали, сравнявам информацията, не останах никак доволен, много правописни грешки, некачествено изпълнение. И всичката информация се събрах сам с специалисти, преподавателите, които си ги имам. Питах ги нали, за много неща. От учебниците, цялата информация, снимковия материал. Работя с един фотограф, той ми помогна. Снимахме много плодове. И вече специалиста направи конструкцията и вече големите резултати дойдоха, намериха на хората и поръчаха 2000 брой кейси. Тоест има полза и от това. От какво се оплакват най-често младите хора, които са в тази област? Разказа ми в предварителния разговор, че много мрънкат. Ти май не си от хората, които се оплакват? Значи 3 години в колежа от 2008 до 2011 и 3 години в Русинския университет от 2011 до 2014. Там, което съм го видял, значи младите, те искат да им дойде всичко наготово и най-лошото е, че тяхната представа за мен е реална в смисъл, че те искат много бързо да се случат нещата. А бързо няма как да стане. Трябва, ако искаш да развиваш собствен бизнес, първото нещо трябва много труд, второто нещо да се наложиш на пазара. Гарант да бъдеш за качеството и оттам нататък вече клиентите нали, идват, постоянно мрънкат. И имаше колегата, който мога да дам за пример, казва, на мен никой не ми дава шанс. И на мен никой не ми дава шанс, обаче аз имам философия за живота, моите разбирания са такива и едно от нещата е по-малко приказки, повече работа. Първо свършвам нещата, тогава говоря. А не предварително казвам, ще направя така, защото той живота така те завърта, че не знаеш утре какво ще. Това ли е съвета към младите? И към хората, които изобщо искат да се започнат този бизнес? Съвета, който мога да дам аз е много труд,
инвестиция в образованието задължително и търпение, защото няма как иначе да стане. И да слушат възрастните, защото там може да се научи много. Според мен е по-добре да се слуша възрастните, отколкото литературата, защото там нещо има някакви разминавания. Опита на хората, специално при мен, много ми помага, защото те ме виждат и ми казват направо, спестяват ми главоболията и времето, което сега в момента аз съм на 4-та година, откакто имам овощен разсадник. Смело мога да кажа, че съм настигнал колегите, които вече са на 20 и няколко години, защото те са работили на този принцип, проба грешка. Сега с тия знания, които ми ги дават почти готово, нали? Но то пак е до самия човек, трябва да търсиш, да намираш вариант. Има ли лоялност сред колегите в бранша? Сред колегите в бранша има, но сред производителя, сред колегите, които продават на пазара, няма. Там единственото нещо, от което се оплакват хората, е, че някой път и даже в много случаи излиза, че купуват примерно някаква ложка, да речем ябълка, която иска да бъде жълта, сорт златна превъзходна, тя излиза зелена. Или примерно искат късна круша. Попска, тя излиза примерно ранна круша. Познаваш ли всички плодове, всички дръвчета, овошки? Ами да, станеш ли професионалист, значи само по кората мога да позная, нали, какво е дървото. Мога да дам един конкретен пример с един ром, който е много интересно, защото аз имам един такъв лав. Циганин градинар няма и слаб гадолар няма и да има, обаче ромите взеха и те да купуват. Вече имам 3 клиенти и показват така желание. Вземат му, обяснявам им, правим коронките. Човека строител. Всеки петък виждам го с работните дрехи, идва, купува си от мен ложки, нали, за жената да е имало. За жената и за децата. И казва, искам слива. Дай най-хубавата, казвам, тази ще ти свърши работа. Искам череша. Веднага знам какво трябва да го попитам. Деца има ли? Има. Викам, значи рана череша ще бъде. И купи 10 ложки, обаче каза, искам жълта фъска. Това е една малка слива. Жената иска жълта фъска. Обаче аз нямах. И му казах, ще ти намеря, имам колега, знам кой, нали, че произвежда, но за едно дръвче трябваше малко време да мине, просто посоката на движение да съвпадне и да взема да му изпълня. Просто видях го човека, че иска. Да. Особено когато кажеш за жената, нали, за другите ложки нямаше абсолютно никакви претенции. Идва 2-3 пъти при мен, нямаше и купил от конкуренцията, от колегите малко по-надолу. И идва и доволен ти я показва. Доволен, ръкомаха, ама надалеко така. И вика, намерих си, купих си. Ела, само я погледнах, веднага познах, че е синя слива. Стенли или чичанска лепотица. Те си приличат, но знам, че е синя слива. И му казах, нали, да отиде да каже, че съм казал, че не е жълта фъска. Ако не беше казал за жената, нямаше да кажа нищо, защото, нали, да няма търкане с колегите. Но по този начин се убиваме рака на човек. Значи, искаш да си купиш нещо точно конкретно и като се даде нещо друго, и там малко съмненията идват. Винаги купувачите малко с съмнения така подхождат, но при мен е хубавото, че вече съм затворил кръга и за мен най-важното нещо е качеството преди всичко. Няколко пъти го каза, със сигурност е така. Аз много ти благодаря, за съжаление свърши ни времето за тази тема. Благодаря ти, много ти пожелавам успехи, много доволни клиенти, много лоялност. Виждам, че ти я притежаваш.